Ето хора, днес ще играем в футбол. Ето тази топка. Много е готина. И Адидас. И сега гледайте. Аре, сега топката фана да подритваш. Давай. Ти си хубаво. Аз искам да бъда звезда. Ето ще се пусна на първалката. Добре, няма. Това ми е къщичката. Аз си гледам. Щеше да е още по-забавно, ако някой не наникаше саундтрака на филма Челюст. Ще имам собствено лего. Може да поръчате ето тази платка да си я сглобите с ето такъв Dodge Charger двигател. Ето показвам Dodge Charger. Мога да се вдетенявам до утре. Озвадам се, че мога да изям повече хляб от теб за 30 секунди. Добре, Или аз ще участвам. интересно. Идваме насам. Ето тук имаме работи. Имаме къде. И